Здравейте, приятели! Знаете ли, че има един специален ден в годината, в който всяка паднала капка пролетен дъжд се измерва в злато? Днес е Спасовден, един от най-мистичните, дълбоки и обичани български празници. Ден, в който небето и земята сякаш се докосват, а старите традиции оживяват с нова сила. Но защо нашите предци са чакали този ден с такова вълнение? Какви тайни крие той и защо е толкова важен за всеки един от нас? Седнете удобно, защото днес ще ви разкажа една красива история за вяра, магия и надежда. Ако погледнем към църковния календар, днес отбелязваме Възнесение Господне. Точно 40 дни след Великден, след като е победил смъртта и е прекарал последното си време сред своите ученици, Исус Христос завършва земния си път тук, на земята. Той се качва на Елеонската планина и пред очите на своите смаяни апостоли се възнася в небесата. Затова и народното име на празника идва от думите спасение и спас. В християнската традиция това не е ден на тъга по раздялата, а ден на триумф и вечна надежда. Символ, че доброто, светлината и човешката душа винаги намират своя верен път нагоре към вечността. Но както често се случва по нашите благословени земи, християнският празник се преплита с невероятно красиви, древни фолклорни вярвания. В българските народни представи Спасовден е времето, от което зависи цялата следваща година. Време за берекет, природа и бъдеща реколта. Старите хора са имали една златна поговорка, която се предава от поколение на поколение. Ако вали на Спасовден, годината ще е плодородна, а хлябът обилен. Те са вярвали, че този майски дъжд не е просто вода, а небесна благодат, която Господ излива над нивите, лозята и градините, за да няма гладни и сиромаси. Една от най-вкусните и красиви традиции на този ден е месенето на специални обредни хлябове. Грижовните домакини и майсторите хлебари стават още по-тъмно, преди слънцето да е целунало земята, за да замесят така наречените кошнички или спасовски хлябове. Тези пити се украсяват с специални тестени плетеници, които символизират обичта, сплотеността на семейството, здравето на децата и пълната с блага къща. Хлябът се раздава на близки и съседи с думите «Христос се възнесе», а в отговор се чува «Наистина се възнесе». Интересно е също, че нощта срещу Спасов ден се е смятала за магична и лековита. В миналото хората са вярвали, че точно тогава росните ливади се изпълват с най-редките и лековити пролетни билки, а самодивите излизат да танцуват своя вълшебен танци. Цветето росене е било на особена почит. Затова болни и страдащи хора, които търсели изцеление, отивали да преспят на открито сред природата, под стрък росен, с вярата, че милостта на природата и Бога ще им донесе спасение от болката. Днес Спасов ден е и много специален професионален празник. На този ден черпят хората, чието професии изискват огромна отговорност, ежедневна грижа, майсторство и сърце. Това са нашите хлебари, сладкари, шофьори, строители и лекари. Хората, които буквално и преносно градят живота ни, грижат се за нашето спасение на пътя, в болницата или на масата. Благодарим ви, че ви има. И разбира се, няма как да пренебрегнем празничната трапеза и личния празник на толкова много хора. Честит имен ден на всички, които носят спасението и надеждата в името си. Спас, Спаска, Спасимир, Спасимира и всички ваши производни имена. Бъдете здрави, упорити и нека името ви да бъде вашият най-силен щит. Нека във вашите домове винаги да има топъл хляб, споделени усмивки и истинско спокойствие. Преди да завършим с една специална молитва за днешния ден, искам да ви помоля, ако тази история ви е докоснала, ако обичате българските традиции и искате да ги пазим заедно, подкрепете видеото с един палец нагоре. Споделете го с хората, които обичате и най-вече абонирайте се за канала. Вашата подкрепа и абонамент са двигателят, който ми помага да продължавам да създавам тези видеа за вас. Благодаря ви от сърце. А сега нека затаим дъх и да отправим нашите мисли нагоре с една топла молитва за Спасов ден. Господи, който в този ден си се възнесъл на небесата и си донесъл спасение на света, погледни с милост към нашите домове. Благослови хляба ни, за да бъде винаги на софрата ни, и изпрати Твоя плодороден дъжд над земята ни, за да ражда тя берекет и радост. Дай здраве на телата ни и мир на душите ни. Закриляй децата ни, дай сили на болните и уморените
и ни научи да бъдем по-добри, по-милостиви и по-сплотени. Нека Твоето спасение влезе във всеки дом и изпълни сърцата ни с обич и светлина. Амин. Честит спасовден, приятели! Бъдете благословени! Благодаря ви, че се абонирахте за канала и до нови срещи в следващото